Здравейте, приятели, аз съм Плики БГ и днес ще играем Skyward. Това е четвърти епизод. Да. Пак тома. Рая, пак тома. Свободно, пак тома. Да разбирам. Въдро. Вики, къде ми е новия клип? Не. Ама не го. Ти квадратчето или да ти се като кръчи? Като свърши да края. 7 минути и 13 ли беше? Колко? Някъде го Е този, ради ти го качи клипа, да ти сте ли квадратчето? Да квадратчето. Еми, търси го. Няма. Надолу. И надолу няма. Тук трябва да е, дай нагоре ти го пропуста. Да, бе. Тия чарите. Нали си? Къде да чудите? Фа, Секундите ви. И минутите. търси друг. Хоп. Ще това не мога да скажа, когато снимам клип. Ще има книги тук. Тук е, не мога. Това да го качили? Не мога да е тук. Намерих си. Къде не съм проверял? Това ще направя нож. Тук не съм проверил. Робот, килет, войт. Тук не съм. Не. Този част. И здравейте, хора, аз съм Луна БГ. Днес ще играем на баскетбол. Окей. И ще започнем сега. Като ми зареди. Ти го копирай, ще го копи тихо. Намали го до край. Файр утре ще стигне ли? Виждате ли му човека, наскоро си купих нова топка и Утре ще стигне ли там? ще се прави. Момент, ще се сета. Ще играе на първото тук. Второто. Какво ще кажеш по въпрос? И ако загубя 500 Да, има и престижно. имам 100. Имаме сега да пари, виж това е. Има човек тук. Сега ще се Добре, че е крив. опита да го пъргаса. Супер! Ама, нали? Защото е шиба хак. Защото шиба хак. И биеш от 54 000 км. И тези пред нас. Ще умра като куче. Защо ми забива? Как бе? Що си въшка, бе? Що си въшка, бе? Забива, извинявам. Тихо. Този майко. Вече не мисля. Защо ми забива, като ми играе, бе? Защо е как да го правя? Кажете ми как да го правиш, да ми. The fuck? Кажете ми в коментарите как да го правя. Моля. Пробвах 1000 начини. Още един път ще опасиш ли тук? Така. Бързо. Какво да правя клип? Не знам. Бързо. Така. Аркевец. И здравейте хора, аз съм Луна БГ и днес ще играем тази игра. Първо неща и променя малко. Виж този с коня, кефи ме. Утре ще почнем. Давай. Ето този силен, обаче ще го сменя с някой от тези. Стримите, защото аз съм на Опа, какво направих? Окей. И блифа няма.
игра е кратка, така че ще приключа бързо. Ако убие някой Ето, на клип, ще е искам много този яко. клончето. Но такъв лак не мога Тези ги кефат, да така и че... удара един. Не, удра съм един. Ето вижте. Жалко, че умея първи път, но... Така се го. За че Ето сега Дракула ще ги умиргам. Не, как ма шиба? Няма шиба. Брат, нищо не искам от тебе, разказвай. Ами се... Чакай. Не, въшка. Тук гънто. Да умре дано. Моля го би са. Стой. Не мога да го бия. Малко умира. Продължава да игра. Ето вижте от първия път умира. Как лагва? Кажете как да го правя да не би лагва. Ми хареса. Абонирайте се за мен. Харесайте клипчето. И... Пишете коментара. Дали ще почне? Гадост, загубих! Хора, ще играя още една игра, защото... Почнах. Не знам. Добре, ще играя на друга игра. Но не знам на коя. Добре, сега ще продължа с Майнкрафт. Един сервер на Survival. Рая, Кажи, ще ви подадам да изслуша една цигара. ти се връщаш да си ми. Да. Добре. Как си знаеш? Всичко си знаеш. Не съм глупава. На кой се допадна? Хоп! Ето правя един. Ще се казва... Утре ще го натисна ли? О, да, къде ти обича. И батуши. Кликиха ли ми някакво име? Ти изобщо я си. Казва... Гош. Не знам защо, ама... Пускам с читовете. Не мисля, че е... лошо. Даже е добре. Дано да ни пусне в село, за да имам къде да живея. Утре ще стигне ли там? А тази музика не вали Рая. Не знам дали пусне хубаво място, но мен малко ми харесва. Има си бамбук. Супер. Тън. Еба. Вижте, има си вода. Първо ще върва тук, защото е яко. Дава се. Не мога да плувам. Вече ви се е бъкал тежко. Две овце, супер. Ако виждате някъде село, просто пишете коментар. Къде? И аз ще продължа да играя в този сервер. И така ще видим селото благодарение на вас. Ако аз го видя, ако вие го видите, аз мога и сама да го видя. Да на тази молец, тази да ми пусне две вълни. Да се прави легло. Утре ще стигна ли до там? Може ли да млъкнеш? И ти. Няма ли жле водата? Между другото, PlixBG е тук срещу мен. Ние сме вратовчери, ако не знаете. Фак. Върви между другото. Ето тук има една пустиничка. Къде е средата? Да я отворя главата. Където? Защо се обръща като въшка? Майко! Супер! Бамбук. Ръгвам там. Бамбук. Кот стани стari. Скачам. Фъки! Лека ще го. Ще ви се тук малко крив. What the fuck? Бържи. Колко бамбук има тук? Направо не мога да поверя. Бегай, макрал. Имаш той го види. Ще ви покажа ли скина? Ще Ще ви го покажа. Ай, колко ще.
и ще се опитам да направя What Gem the Traveler fuck? Survival. Много. Колко ли ще имат тук? Направо. Да, Къде ми е това? Това. Това. Ей го. яла тук, ма! Аз... Бамбук. What the fuck say? Има човек. Бързо. Къде го? Гадост! Ще се Тихо! Ама ще се отдава. Кой това е? Не викай. Аз не викам. Аз мен не викам. What the fuck? Между другото, ако сте по звездата, ще се измъкнете малко, защото чупи много трудно. Ако сте по звездата. Вижте сега пясъкът колко бързо се чупи, като е под земята, а вижте сега като се... Аре, бе, не мога си намеря нищо хубаво. Един век. Бе, фък е, царе, тръгвам да ги бия. Къде сте? Ела ти тук. Тук. Не виждам хора. Игра ли някой? Да. И само две. Къде са? Окей. Къде са? Между другото, хора, аз ще си направя градина от бамбук. Къде са хората? Ще си направя ферма. Чакай, бързо. Има ли колбаска? Вижте колко много бамбук има. Май са си оставя колбаса. Бързо, отиваме си вземем колбаса. Колбаса е много важно нещо. И за какво ти водим компас? Да намеря хората. Така не се вижда, нали знаеш? Вижда се. Да, бе. Да, той ти сочи с ръката и просто не вижда там. Сега ще видиш. Тук има пещера с вода. Ако стигне времето за клипа, остави 3 минути. Майко! Видяхте ли, хора? What the fuck say? Бързо. От тук тежки Виж, дрифтове. като спусна, пада. Ай, той е истински живот. Тоест, реалният живот е така. Ако... Така. Викаш, той го вижда. Според вас стига ли ми толкова 17 и ще продължавам да копая? Пап! Пап! Според мен още малко. Къде ви е Да ком... станат поне 20 компас? на толкова. Ето го компас. Ай. Вземаме компас. Хора, Фръкът. между другото, ако видите Къде са такива, ги хората? четете, защото по някой път ви пускат ключки. На там. Ето вижте, както сега ми пусна. Супер. Там има някой. Щастлива съм. Ето сега ще ви покажа Къде е? скина, защото предполагам, че е хубав, но... Хора, къде сочи? До там. Човек. До тук. Да. Направо. Добре. Там има човек. Там има човек. Там има човек. Вижте, никой скин Там има човек. не ми е там имал има неща, освен този. Бързо. Разби. Вижте ми. Бързо, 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 бързо. Бим. Софи пържалоса. Дай ми стигни времето за клипа, бе. Защо? Какво? И... Опа. Какво става, бе? Оп. Така прави се. И хора мисля да това, защото Какво става, бе? да ми се качи по-бързо. Надявам се. И следващото ще продължим на същото място. Само напред, само Надявам напред, се. само напред, само напред. И Също качваме. Окей. да чупя район да бъдем там Въшката. и да вървя в някоя горичка. И свършвам. Тук е. Горе. О, и да убия овцата, защото е важно. Хора, знаете, овците са важни. Овцете, не овците. Има човек. Имам оръжие. Бия с пръчки. Ялате ми тук да ви бия с Който моето ми трябва да спечели. Бе, спирам и пък отгоре. Ето вижте, сега виждате всичко. Ето вижте. Загубих. Довиждане хората, това ще е този клип. Не забравяйте да се харесате, да се абонирате. Аз бях Мика БГ и